Здравейте, казвам се Радослав Щерев, специалист съм по биологична обратна връзка. Заедно с Китов център предлагаме на вашето внимание обучение на тема възможности на телемониторинга за проследяване на здравословното състояние и адаптационните резерви на персонала. Технологиите за телемониторинг се ползват в индустрията, в спорта, в медицината за постоянно проследяване на здравословното състояние на служителите и за ранна сигнализация на състояния, които предхождат хроничен стрес, претоварване, претрениране или предболестни състояния. Обучението е насочено към компании, които търсят съвременни методи за редуциране на финансовите загуби, които могат да са свързани с трудови рискове поради намалена работоспособност, хроничен стрес, бърнаут или редуциране на отпуските по болест. Обучението е подходящо за специалисти от службите по трудова медицина, специалисти по управление на персонала, специалисти, които са отговорни за поддържането на безопасни условия на труд. Обучението ще бъде с практическа насоченост и участниците ще имат рядката възможност да използват апаратура за психофизиологични изследвания. Заповядайте, очакваме ви!